За БСП битката за София никога не е била лесна, така че предстоящите избори са поредния голям тест за градската партийна организация. Доколко тя е в състояние да предлага алтернативи за бъдещето на града и до каква степен това е приемливо за столичани. Това е тест за нашата кандидатура Георги Кадиев, който има потенциала да бъде избран за кмет на София, както и за избора на по-голям брой общински съветници и кметове на кметства в селищата. Всички ние и многобройното население на столичния град сме уверени, че София може и трябва да бъде друга. София не на кръпки, а модерна и европейска. Ако изберем да я ръководят хора, които могат и искат да бъдат нейни грижовни стопани. И преди всичко, ако разчитаме на професионализма, почтенността, смелите идеи и доброто им изпълнение. Предстоящите избори са шанс за столицата да сложи край на 10-20 годишното дясно управление и началото на преодоляване на тежкото положение, в което тя се намира. София е град със силен човешки потенциал, с възможности да генерира ускорен социално-икономически, духовен и културен растеж. По време на номинирането и избора на общинските съветници се допуснаха и пропуски. Стремежа си обязателно да бъдат в състава на общинските съветници, някои наши другари отново разгърнаха свои лични кампании. Тъжното е, че както и в други години вече започнаха и ударите под кръст. Манипулативни медийни публикации, приятелски огън в интернет. Надявам се тази практика да не се задълбочи след подреждането на листата. Все още помним миналите избори през 2007 година, когато най-негативната кампания срещу листата на БСП водиха наши членове на Българската социалистическа партия, които не попаднаха под тази. Победата на Българската социалистическа партия и левицата в тези избори не е само реална, тя е възможна и задължителна. Именно победата в София ще е знак за необходимата промяна. И за БСП, и за България. През 2009 година направихме първата, малката крачка. Сега сме длъжни да направим голямата, истинската. Тя е необходима и на София, и на БСП, и на България. Страната има нужда от алтернатива на това безумно, некомпетентно и нагло управление. И тази алтернатива сме ние, Българската социалистическа партия. Промяната започва в София. Успех! Благодаря за внимание!